В над 12 000, даже близо 13 000 секции в страната гласуваме днес. В някои райони обаче традиционно има проблеми с изборния процес. В един от тях сега е Ива Лазарова от Института за развитие на публичната среда. Тя е част от Обществения съвет към ЦИК. Здравейте, госпожо Лазарова. Разбирам, че ви намираме в Криводол. И правилно ли се досещаме, че това е едно от чувствителните места, които наблюдавате? Здравейте, да. В момента с част от наблюдателите сме именно в Криводол и в различни секции от Северо-Западна България, където, за съжаление, и на предишни избори винаги сме наблюдавали така проблеми с гласуването. Този път обаче избирателната активност е доста ниска и процеса протича доста вяло и спокойно. Какви са най-честите нарушения? Казвате, че това е така проблемна локация. Заради икономическите показатели, които нареждат населените места в Северо-Западна България в доста назад в статистиката за страната, практически имаме много секции, в които се наблюдава нетрадиционно спрямо останалите населени места изборно поведение. Ще видим дали така е от резултатите сега. Най-често това, което наблюдаваме тук е в сутрешните часове беше струпвания на хора, сега е доста, доста по-спокойно. Както казах, над 25% от избирателите на много малко места са излезли да гласуват към 16 часа. Има на места агитационни материали в непосредствена близост до секциите, като, разбира се, районните избирателни комисии са уведомени за това. Това са най-често срещаните, чисто административни нарушения. А като подготовка на секционните избирателни комисии, какво наблюдавате? Защото това беше също един от въпросите, които се коментираше в рамките на предизборната кампания. Доколко членовете на секционните комисии са подготвени, доколко и РИК-овете са обучени достатъчно добре. Виждате ли на база и на предишни избори и на вота днес пропуски в подготовката? Не са променени правилата спрямо предишните избори, но на места такива са, например, Хасково и Кърджали, населените места, в които наблюдавахме там. Там е имало доста смени, в Благоевград също смени на членове на секционните избирателни комисии. Тук в Северо-Западна България по-рядко са били сменени членове на комисиите в последните няколко дни. Спокойни се чувстват хората от комисиите, доколкото в разговорите си с нас, защото, както казах, правилата не са сменени. Предстои да видим този път обаче колко грешки ще бъдат отстранени в последствие от протоколите, след като Централната избирателна комисия започне да отстранява техническите грешки. Доколко проблема с смяната на членове на секционни избирателни комисии в последния момент продължава да е проблем? Такива казуси коментираха от ЦИК и вчера и днес. Смятате ли, че това е едно от нещата, на които трябва да бъде намерено решение най-накрая? А и сме виждали доста такива случаи. Мисля, че на предишните избори беше в последния момент сменяни, да. И то с хора, които не говорят, например, български език. Тоест беше много трудно да се осъществи работата в секцията и в комисията. И в тези избори наблюдавахме смени, въпреки че имаше изрично решение на Централната избирателна комисия, изпратено към районните комисии, да бъде преустановена практиката на смени в съставите на комисиите, а това решение не бе спазено, това указание на Централната избирателна комисия. И в това число и в днешния изборен ден на места наблюдавахме смени в комисиите. Това е много сериозен проблем, защото тези хора не са преминали обучението и дори да разчитаме на тяхната съвест, че са се подготвили или че са участвали назад във времето в други избори, все пак следва да посочим, че това е един ангажимент, който политическите партии не са спазили, да изпратят хора от техните симпатизанти, от техните квоти, които да спазят, да гарантират нормалното протичане на изборния ден. Да, при ниска избирателна активност не се наблюдават проблеми в секциите, но все пак не може политическите партии да участват само за
по-добър резултат в изборите, а да нямат никакъв ангажимент по отношение на организацията на изборния ден. Благодарим ви, госпожо Лазарова. Отиваме сега към Централната избирателна комисия, за да разберем последни данни за избирателната активност. Включваме се на живо. Има ли нарушения?